Здравейте от мен! Днес се намираме в град Варна, където в края на днешния ден, след проведени няколко срещи с собственици и управители на автосервизи, ще направим кратък обзор на наученото от нас. Всички ние знаем, че в България се управляват едни от най-старите автомобили като автопарк в Европейския съюз. Това обаче изисква по-честата подмяна на определени консумативи, за които много често българите не обръщат внимание. А именно това са силиконови съединения, видовете маркучи, знатки и така нататък и така нататък. Това, което днес установихме, е, че все още има на първо място българи, които търсят да подменят тези консумативи с части втора употреба, което до голяма степен самите хора, с които разговаряхме днес, казаха, че вече силно отвърлят, тъй като те не могат да дадат какъвто и да вид гаранция за дългия експлоатационен период и направения ремонт на автомобила. На второ място, все още има българи, които търсят ниската цена на новия продукт, което обаче всички ние знаем, че продукти, които са произведени от недоказани производители, често дават дефекти и не могат да гарантират дългия си експлоатационен период, както и сигурността на хората, които са в съответния автомобил заради работата на двигателя. Ето в тази връзка днес ще ви представя три продукта, които са произведени от световния лидер в тази насоченост, а именно МЦЦ Германия, които с името си гарантират за качествените продукти, които предлагат на пазара. И тези продукти вие ще ги намерите на изключително изгодни цени при нас в topmarkuchi.com. Ето първият продукт, който ще ви представя. Това е, да го видите, ето, трудене за огъване, когато го пречупвам, но това е право силиконово съединение, което има няколко оплетки, считам, че се вижда доста добре, с което се гарантира устойчивостта на този продукт и неговия дълъг експлоатационен период. Следващия продукт, който ще ви представя, е 45 градусово коляно с редукция. Ето, с редукция, което по същия начин всичките продукти, които се предлагат, имат няколко слоя оплетки за по-голяма сигурност, за по-голяма здравина в работния си процес и което би гарантирало, че всеки един автомобил, на който бъдат, по-точно двигател, на който бъдат поставен този продукт, ще гарантират неговата добра работна среда и сигурност на двигателя, както и на пътниците в автомобила. Ето го и третия продукт, а това е 180 градусово коляно с размер F54, т.е. 5,4 см е вътрешния отвор, като ние можем да ви предложим всички останали видове от тази серия. Както казах, това е на световно доказания лидер, производител МЦЦ Германия, като ние изключително много държим да предлагаме и да се партнираме с производители, които са доказани световни лидери и с името си застават зад качеството на своите продукти. Защото българина заслужава. А това, което ние ще ви предложим в topmarkuchi.com е изключително качествени продукти на изгодни цени.